специално за автомобилния спорт трябва да бъде готов на всякакви изненади. Могато Русинския вулкан помогна много на българските екипажи, поради различно съзнание на трасето, да победят чувствително по-силни автомобили, отколкото са на българския екипаж. Искам да кажа на милионите зрители, че не съм виждал и не знам дали ще се повтори някаква такава оспорвана битка за първото място.